изведнъж JP Morgan започна да става много булиш на тема биткоин, да говорят все хубави неща. Пуснаха там един репорт, в който говориха добре на тема биткоин, редовно в момента го коментират така нататък. Просто имам чувство, че те накупиха биткоин. Те си купиха дипа, дето гледаме цената на биткоин и в момента, вчера го коментирах след седмичния подкаст, коментирах как цената на биткоин преди 27 дена, добре ще отворя TradingView, преди 27 дена стига $17,000 и до ден днешен, това са 27 дена, цената дипна само за един ден. Нека ги стрелят тези слини тук, само такова. Така. Това, което искам да покажа следното нещо. Нали виждаме и тук от $11,000, скачаме на 12, скачаме на 15, скачаме и тук на 17. Нека ел тук да го гледам, ел този кендъл, където вече от 16,5 пробивам до 17,5 и тук вече стоим над 17,5. Хващам рулетката и казвам от там до тук са 28 дена. 28 дена цената на биткоин стои над 17 000. Да, тук сме дипнали за малко под 17 000, но не го броя, защото средната цена на биткоин реално ето тук. Колко е това? 18 000. Средната цена на биткоин, нека го повторя това, за последният един месец е $18,000. Тия хора купуват толкова биткоини, не позволяват цената да падне, направо е някаква лудница. Според мен JP Morgan е една от инвеститорите, които са купили ужасно много биткоин по последните 30 дена. Защото идеята е следната. Когато цената беше тук, хората, които искат да продадат са малко. Когато цената е тук, хората, които искат да продадат като не е с $100,000 заем, е много повече. И се продава, и се продава, и се продава, но когато продаваш, цената крашва, както е крашнала ето тук. Въпреки че това е било спекулятивен краш заради шортове и не знам си какво, и след което шорт сквиз и летим пак нагоре. Но идеята е следната. Трябваше цената да падне много надолу. Трябваше да се върнем на 14 000 поне, нещо такова. Тук да имаме известно време да стоим да тръгнем нагоре. Цената не пада. Някой, в момента много, това, което е много важно да се разбере, че в момента се продават ужасно много биткоини всеки ден. За милиони долари се продават. Не говорят за изтъргуване, където някой продаде и да купи обратно. Не говорят, те се продават. Изливат се на пазара от хора, които искат да продадат и нямат намерение да купят обратно. И цената стои. Това означава, че някой в момента купува на сегашната цена огромно количество биткоин. И под някой няма пред един човек, а най-вероятно са редица хора. И да се върна на тема JP Morgan, ужасно булища последния един месец някъде. Те не спират да говорят на тема биткоин, не спират да говорят положително на тема биткоин. Продължаваме напред, но това е същественото, много е важно това нещо, е важен факт, защото е факт, защото е такава реалността и е много важно. В последните 30 дена средната цена на биткоин е над $18,000. С други думи, да, ще я кажа само секунда. Нека да отида на monthly и нека да отида не на кендали, ами на линия. Ей, това имам преди, ето виждате ли? 19 000, в момента сме на пак 19 000 се води, средна цена. Само секунда, значи ето тук имаме точка, предната е на 14 000, по-предната е на 10 000, на 19 000, пак на 19 000, но реално 18 000 да го кажем.